Окей. Даниеле, изчезни от масата и отиди в пола. Защо? Алиса, бягай, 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 да си мъчи. Лиза, ако искаш, отиди горе. Стара. Не. Ясно ли е? Да. Що? Чакам. Сега да ходи. Защо няма? Защо трябва да правите нещата? А защо не трябва? Чакай да се обадиш. Така, хората, както виждате, защитавам се. Ало? Ти защо не ми се обаждаш на мен? Нашата цел е на... Омага. Ми се обадиш, че няма да ходим да плащаме данъци, защото не знае как се води там. Пак сме четвърти глави. Добре, хора, благодарим ви, че ни гледахте. И чао от нас.